Началото на основната дейност на Arexim Engineering е поставено през 1991 година. Като през 2004 производствената база се премества на нова, значително по-голяма площ в модерно и напълно оборудвано за нуждите хале. Вследствие на бързите темпове на растеж през последните години, компанията се налага като лидер в производството на технически пластмасови детайли и се превръща в гордостта на индустрията в Смолянския регион. Днес предприятието успешно ръководи цялостния процес от създаването на шприц формата до производството на крайния детайл и неговата дистрибуция, като ангажира и мотивира повече от 200 обучени и способни работници и специалисти. Основната дейност на Arexim Engineering е производството на технически пластмасови изделия. Компанията се стреми да посреща нарастващите нужди на своите клиенти чрез непрестанна иновация и закупуване на нови модерни машини и разширяване на техническата база. От началото на 2011 година производственият арсенал е обогатен с най-съвременна технология за мултикомпонентно леене на детайли. Едновременната работа на 3 шприц агрегата в съчетание с въртяща се на 180 градуса маса осигурява високотехнологичното производство на изделия от повече от един материал. Комбинирана с предимствата на стриктното електронно управление и контрол, мултикомпонентната машина гарантира висока прецизност и качество на крайното изделие. Въвеждането на нови технологии е стратегическа цел на управленския състав, чиято цел е да осигури допълнителни услуги на клиентите чрез осъществяване на повече завършващи крайното изделие процеси. В резултат на тази визия, днес голяма част от пътя на създаване на един детайл от неговото отливане до отпечатването на характерни символи или последващото асемблиране преминава през различните отдели във фабриката. Компанията предлага богат портфейл от съпътстващи производството дейности като топъл и тампонен печат, ултразвуково заваряване и монтаж на допълнителни елементи. Стремежа си да бъде независима и високотехнологична компания, Arexim Engineering целево създава и развива свой собствен инструментален цех. За целта се инвестира в фрезови машини с цифрово програмно управление, машини за нишкова и за обемна ерозия, едната от които е с робот с магазин за 140 електрода. Машина за лазерно заваряване и машина за ултразвуково почистване. Непосредственото производство на шприц форми е предхождано от идейната и експертна подкрепа на дизайнерския колектив в Arexim Engineering. В атмосфера на висок професионализъм, креативност и ползотворна екипна работа, колективът от високо квалифицирани инженери и дизайнери разработва и създава моделите на бъдещите форми и инструменти с помощта на съвременен софтуер и ноу-хау. Процесът на създаване на идейния проект е свързан с постоянна взаимна комуникация с клиента, което гарантира оптимално решение, съобразено изцяло с неговите потребности за крайния продукт. Взаимодействието между специалистите, създаващи инженерния модел, и ангажираните с изработването на инструмента гарантира безупречна последователност в етапа на въвеждане на шприц формите в производство. Благодарение на инвестициите в последното поколение сканиращи системи и софтуер,
Ние съкратихме времето за квалификация на нови изделия и дадохме възможност да се ускори контрола на качеството по време на производството. Цялостната производствена дейност в Arexim Engineering се подкрепя ефективно от нейния опитен и гъвкав логистичен отдел. Благодарение на неговия професионализъм, компанията заема ключова роля в веригата на доставки на лидери на международния пазар като Schneider Electric, Bosch и Makita. Постоянният контакт с клиента и високата степен на интегрираност по отношение на доставките с помощта на интернет-базирани платформи гарантират тяхното прецизно и навременно изпълнение. Част от съвременния облик на компанията са интериора и модерно оборудваните зали за срещи и съвещания. Освен с клиенти, често се провеждат работни дискусии с оперативния и административен персонал, на които всички заедно разрешават текущи проблеми и се обсъждат начини за оптимизиране на процесите и подобряване на работната среда. Така се поощрява ефективната комуникация между отделните звена и се повишава производителността на цялата компания, чрез стимулиране на екипния дух и мотивираност на служителите в Arexim Engineering. Натрупаният богат опит през изминалите години и съвременната база на Arexim Engineering е предпоставка за нейното силно развитие и занапред. Привлекателно разположена в сърцето на Родопите и подкрепена от мотивиран отбор млади специалисти, компанията е открита към разширяване на нейното семейство от клиенти и сътрудници, с които да сподели своя успех и изгодите от взаимното партньорство.